Молове и фитнеси в София може да бъдат затворени, увеличават спешно леглата за пациенти с коронавирус. Практически нямаме свободни легла за болни с COVID. Ще издържи ли здравната система на новия пик на заразата? Близки на починалата в Благоевград жена с COVID с обвинение към лекарите. Време на жена, че хубаво си лекарство. Да. Кой ви е пратил? И там доктор за събързи. Какво ще покаже двойната проверка по случая? AstraZeneca с позиция, че ваксината им е безопасна. Проверките на Европейската агенция по лекарствата продължават. България отваря летния сезон на 1 май. При какви правила? Разказваме на живо. И как отбелязваме сирни заговезни? Де! Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, с централните новини в неделя. Здравейте, здравната система е под нов натиск и опасност от недостиг на места за болни с коронавирус. Заради бързите темпове на нарастване на броя на заразените, в София спешно се разкриват нови легла за COVID. Кметът Йорданка Фандъкова заговори за ново затваряне на молове и фитнеси. Продължава спорът за забавянето на доставките на ваксини за европейските държави. А от AstraZeneca официално обявиха, че ваксината им е безопасна и няма данни да предизвиква сърдечно-съдови проблеми. На този фон премиерът Борисов обяви, че от 1 май стартира летният туристически сезон. За всичко това ще говорим сега с репортерите на Нова. Първо към Ивелина Драгнева и натиска върху здравната система. Слушаме те, Ивелина. Добър вечер. Болниците в София трябва да увеличат леглата за пациенти с COVID-19 с 20% до вторник. Това гласи заповед на столичната регионална здравна инспекция. Причината е, че броят на заразените е достигнал 500 на 100 000 души. И още една тревожна тенденция. Броят на заразените деца също се е повишил. Това показва данните от последните две седмици. А на този фон кметът на София Йорданка Фандъкова предупреди, че е възможно ново затягане на мерките и моловете и фитнесите пак да затворят. В университетската болница Света Ана в София ситуацията е тревожна. Всички 265 легла за заразени с коронавирус вече са заети. Към момента те са на 100% запълнени и практически нямаме свободни легла за болни с COVID. Тук вече тече организация за увеличаване на броя на леглата в COVID-отделението. Ръководството на лечебното заведение обаче има притеснения за последствията при изпълнение на новата заповед. Бихме я изпълнили, ако намаляе спешността, тя не намаляе. Пирогов и Света Ана и военна болница осигуряват над 50% от спешността на София, което сега би създало още по-големи затруднения в тази област. На фона на новото изискване за ръст на леглата, от Света Ана казват, че голяма част от лечебните заведения в София не спазват изискванията за местата в COVID-отделенията. А ако ви прави впечатление, Света Ана, Пирогов, военна болница, Първа градска и още една-две болници са единствените, които са изпълнили заповедта на министъра и на РЗИ, за да осигурят 50% от капацитета си. Здравният министър успокои, че на този етап няма притеснения за недостиг на леглата и на национално, и на регионално ниво. Вече сме изключително добре подготвени с всички необходими медикаменти, консумативи, лични предпазни средства, така че притеснения в тая посока нямаме. Заради усложнената ситуация в столицата е възможно ново затягане на мерките още през следващата седмица. По настояване на директора на столичната РЗИ, следващата мярка, ако се наложи, това ще бъде затварянето на големите търговски вериги и фитнесите. Аз отново ще кажа, че за мен по-важно е контрола по спазване на мерките. Не се планира пълно затваряне на училищата в София, но според педиатри британският вариант на вируса води не само до по-бързо разпространение при децата, но и до усложнения на сърцето. Старият щам даваше около 60% сърдечно засягане. Новият щам, сега британският, дава 80% сърдечно засягане. И той е толкова често, че се налага, тежко, че се налага тези деца да се лекуват в реанимация. Самото протичане на болестта при децата не е по-тежко, отколкото при първоначалния вариант на вируса, смятат лекарите. И към данните от последното едно денонощие, новите случаи на коронавирус у нас са 2019 при направени 10614 теста. Това означава, че процентът положителни проби е 19, починалите са 38, а излекуваните 1118. За изминалото денонощие са поставени 1244 ваксини.
Ивелина Драгнева с тази информация. Благодарим. Бременната жена, починала с COVID в болницата в Благоевград, е прекарала няколко дни с симптоми от дома, преди да потърси лекарска помощ. Това съобщи за нова директорът на лечебното заведение. Близки на жената обаче отправиха обвинения към лекарите. Антон Чавдаров има повече информация. Тони, слушаме те. Добър вечер. Това, което разказаха днес близки на починалата жена, наистина звучи смущаващо, защото според тях във времето, в което жената е била в реанимация, те по препоръка на лекарите е трябвало да купуват и да носят лекарства в реанимация. От болничното заведение на този етап отричат това да е истина, като все пак уточниха, че по време на предстоящата проверка ще бъде установено дали наистина лекари са карали близките на жената да носят лекарства в реанимацията. Подробностите вижте в репортажа. Жената е била бременна в петия месец. Близките й твърдят, че докато тя е била в реанимацията, е трябвало да й купуват и носят лекарства. Ей, така на бременна жена, че купува си лекарства. Кой ви е пратил? И това доктор за събързи. Са пратили близки, вас близките да купувате лекарства? Да, да купа лекарства и са купили лекарствата. И... дали се слагали, дали се давали, там може да докажа. Какви лекарства? И така, ти знаеш какви лекарства се дава. Ето, женски лекарства, някакви и нищо. Не, това е изключено. Просто не мога да си представя такова нещо. Какви лекарства трябва да купи, имаме всичко. Значи няма нещо, което да... Особено пък в реанимация. Още повече те се правят вече при нас и в банка с инжекции, става дума и... Доктор Митев увери, че въпросът за лекарствата ще бъде изяснен в близките дни. А в Долно Драглище, родното село на жената, са шокирани от смъртта й. Тя си била съзнание и казала на доктора, и са казали, че тук чалпа, набойте се. И вижда, едно не бой се, ето, финала. Трагедия яката, да, сега сме по 30, я цяла нощ не съм спала. От болницата в Благоевград заявиха, че жената няколко дни си е стояла вкъщи с симптоми и едва след това е потърсила медицинска помощ. Вкъщи е била и не е лекувана. Идва при нас за лечение, след като е имала симптоми, и то не ден и два. Факта, че идва в увредено състояние, тя не може това да стане за часове. В болницата ще бъдат извършени две проверки, вътрешна и външна, от отдел медицински надзор. За да бъдат изяснени всички факти около смъртта на тази родилка, съболезнования на близките на починалата жена, много неприятно, но това заболяване протича жестоко. Резултатите от проверките вероятно ще са готови идната седмица. Междувременно с COVID-19 в болницата в Благоевград в момента са настанени три бременни жени и състоянието им е стабилно. Информация на Антон Чавдаров. Ваксината срещу COVID-19 не показва повишен риск от белодробна тромбоембулия. Това се казва в позиция на компанията AstraZeneca, изпратена до Нова телевизия. От компанията са анализирали резултатите на приложени 17 милиона дози по целия свят. Според тях, случаите на такива реакции не са повече, отколкото при неваксинираните хора. Анализът на данните за безопасност на препарата продължават и от Европейската агенция по лекарствата. Това заяви в неделята на Нова професор Илко Гетов. Според него предстои да стане ясно може ли да продължи безопасното използване на ваксината на AstraZeneca. В следващата седмица ще има ясно и категорично окончателно становище по този казус. 30 са подобни такива нежелани поствакцинални реакции при около 5 милиона вакцинирани с вакцината на AstraZeneca. На този етап отношението полза-риск за вакцината на AstraZeneca остава положително. С оглед на, така, на превентивните мерки, които са взети и спирането на вакцинацията, според мен би могло тя да продължи за лицата между 18 и 55 годишна възраст. България е поръчала от всички одобрени в Европейския съюз ваксини, но само Модерна спазва сроковете си за доставка. Това обяви премиерът Бойко Борисов. Той допълни, че пропорционалното разпределение на дозите спрямо населението е най-справедливия начин за доставка на препаратите в Евросъюза. Основният проблем с доставките на ваксините е, че те не пристигат по предварително съгласувания график. Сме поръчали ваксини от абсолютно всички одобрени и регистрирани в Европейския съюз, като започнем от
AstraZeneca, която казахте, това е оксфордската ваксина, 4 милиона и половина. От ваксината на Pfizer BioNTech сме поръчали 3 милиона и 900 хиляди. От Moderna сме поръчали 2 милиона. От договореното с Pfizer количество са пристигнали едва 190 хиляди дози, стана ясно от думите на здравния министър професор Костадин Ангелов. А премиерът Бойко Борисов коментира. Като не сме сключвали договори, а комисията ги е сключвала, ние затова питаме комисията. Кога договорените ни количества? Ето, 1 милион имаме с Pfizer веднага договорени, плюс после 2 милиона и 900. Дайте ни този 1 милион ваксини. Затова в отговора на писмото, което България и още 4 държави изпратиха преди дни до Европейската комисия, тя призна, че най-справедлив е механизмът за пропорционалното разпределение на дозите. И сега да не се опитват да ни прехвърлят вина на нас, без да ни съдат абсолютно никакви данни. На всички държави членки говоря, не само на България, затова пет премиера ли колко изпратихме това писмо. Според Брюксел някои страни са се отклонили от предварителното споразумение за разпределение на ваксините. Това е станало след сключване на самостоятелни договори с фармацевтичните фирми за доставка на препаратите. За провала на Европейската стратегия за разпределение на ваксините призна и заместник-председателят на комисията Франс Тимерманс. В интервю за немски вестник той каза, че били направени грешки при поръчването на препаратите и от Брюксел и от държавите членки. Летният туристически сезон у нас предстои да бъде открит на 1 май. Това обяви Бойко Борисов и министърът на туризма Марияна Николова. Откриването на сезона ще бъде при спазване на строги мерки против епидемията. За чуждестранните туристи ще бъде осигурен и зелен коридор. Още за това ще ни каже сега Емил Дамянов. Здравейте, определено можем да кажем, че туристическият бранш тук приветства решението на министърът на туризма Марияна Николова. Тук по Северното Черноморие хотелиерите имат готовност да посрещнат летният туристически сезон. Добрата новина от днес е, че професор Костадин Ангелов, здравният министър, днес обяви, че ще има и зелен коридор за всички пристигащи в България. Всичко това обаче ще се случва по определени правила. Какви ще бъдат те и как реагира бранша, ви предлагам да видите сега. Решението на министърът на туризма Марияна Николова летния сезон да бъде открит на 1 май беше приветствано от бранша. Това начало най-вероятно е продиктувано от началото на великденските празници, които обикновено, особено по Северното Черноморие, ги чакаме с нетърпение, защото те са един така силен старт на летния туристически сезон, независимо, че след тях имаме огромен спад пак на резервациите. Първите чужди туристи, които се очакват, особено по Северното Черноморие, са съседите ни от Румъния. Това е една чудесна новина за нас, отдавна очаквана, тъй като всички страни, наши конкуренти, се занимаваха активно в тая насока. От бранша искат да има ясно разписани правила за посрещане на чуждите и българските туристи. От Министерството на туризма обещават да има предвидимост в мерките. Ние въвеждаме единни изисквания по повод европейските стандарти. Ваксина, PCR тест, антигенен тест не е по-дълъг срок от 6 месеца от преболедуването. Към момента от Министерството на туризма отчитат 60% спад в приходите от зимен туризъм и надеждите са с ранният летен старт ситуацията да се промени. А очакванията на експертите са все пак сезонът да бъде успешен. Аз очаквам значително по-добър от 2020, но по-слаб от 2019, с около 20-25%. На успешен сезон се надяват и хотелиерите по морето. От туристическия бранш вече започнаха с подготовката, но те могат да бъдат изправени пред сериозен проблем, а именно недостига на кадри. Дали това обаче ще продължи, предстои да разбера. Информира Емил Дамянов. Благодарим. Полицията в Лондон разпръсна бдение в памет на убита жена. Няколко души дори бяха арестувани. За убийството на 33-годишната Сара Еверард беше обвинен служител на реда, а смъртта й предизвика дебат за безопасността на жените. Бдението беше свикано по-рано през деня заради полицейските предупреждения за ограниченията срещу COVID-19. Организаторите му изразиха недоволство от начина, по който са били разпръснати жените, участващи в демонстрацията. Полицията се оправда, че гарантира обществената сигурност. Арестите предизвикаха остри критики. Британският вътрешен министър поиска доклад за случилото се, а кметът на Лондон настоя за спешни обяснения от шефа на полицията.
Полицаите на терен са били изправени пред много трудно решение. Стотици хора са стояли плътно един до друг, представляващи сериозен риск от лесно предаване на COVID-19. Полицията трябва да действа в интерес на сигурността на хората. Това е единственото отговорно нещо, което трябва да се направи. Пандемията не е приключила и събиранията на стотици хора от цял Лондон все още не са безопасни. Криптовалутата биткоин вдигна стойността си за първи път в историята над 60 000 долара. Рекордното увеличаване продължава. От края на миналата година валутата утрои своята себестойност. Причината е, че големи компании я възприеха като метод за плащане. Миналата седмица общата пазарна стойност на биткоина надвиши 1 трилион долара. Според анализатори, последният голям скок е резултат на огромния пакет за стимулиране на икономиката в Съединените щати, одобрен през изминалата седмица от президента Джо Байден. Вместо пролет, силна снежна буря връхлетя Съединените щати. Очаква се в следващите дни сняг да натрупа в района на скалистите планини и централната част на високите равнини. Властите предупредиха за опасност от прекъсване на електричеството и лавини. В Небраска снежната покривка вече е над 60 см, а скоростта на вятъра достигна 105 км в час. На летището в Денвър почти 2000 полета бяха отменени. Губернаторът на Колорадо активира Националната гвардия, която да се включи в случай на необходимост. На днешния ден се навършват 7 години от стрелбата в Лясковец, при която загина командосът Емил Шарков. На двете му паметни плочи, и на тази в Лясковец, и на тази в училището в родния му град Велико Търново, близки и познати поднесоха венци и цветя. В памет на убития командос, съпругата му Милена Шаркова основа фондация, която помага на деца на загинали при изпълнение на служебния си дълг полицаи. Към този момент организацията работи с 87 деца. Емил Шарков остана завинаги на 40 години. Загина при акция по обезвреждането на барикадирания с незаконни оръжия Петко Петков, който излежава до животна присъда. Не смятам, че има научен урок. Всички грешки продължават да се повтарят. Предполагам, че част от обществеността ще го подкрепи, включително и в системата на МВР. Мога да простя. Един от ценните уроци, които Емо ме е научил, е прошката да умея да се смирявам, да принизявам егото си. БДЖ е с иновативна идея. Българските железници ще поставят 30 автомата за билети в цялата страна. Целта е да не се образуват големи опашки от чакащи пред касите. Първите машини вече се намират в централната гара в София. Там е и Запрян Запрянов, от когото ще разберем как се работи с тях. Запряне. За първи път в историята на българските железници ще можем да разполагаме с билето издаващи машини, като например ето това устройство зад мен. Така, благодарение на него, всеки ще може да си купи билет за влака, без да се налага да чака на някои от опашките. Само в Централна гара София ще бъдат разположени 3 такива машини. Как се работи с това устройство? За целта трябва да си платите с дебитна или кредитна карта, да изберете крайната си дестинация, както и местата ви във влака. Елка Сомова е на 65 години и е тръгнала на път за село в Родопите. До там няма директен транспорт, затова хваща влака за Пловдив, а билет си закупила по традиционния начин. Отивам на касата и аз съм с карта Класик, давам си картата и ето го билетчето. Сред чакащите влака за Пловдив е и Румен Ковачев, който е с около 30 години по-млад от Елка. За да избегне опашките пред касите, използва от телефона си. Видях, че има и в интернет възможност за онлайн билет. И двамата разбират за билето издаващите машини от нас. Но мненията им са полюсни за това дали автоматите ще са от полза за всички, заради начина на плащане. С пари в брой е невъзможно да си купите билет от машината. За целта ще ви трябва кредитна или дебитна карта. Обяснението защо билети няма да се купуват с пари в брой се криело в опасността от кражби. Самите пари в машината имат притегателна сила. Затова Елка има различна идея къде трябва да се поставят машините. Ще бъде по-хубаво една такава машинка да има вътре във влака. Качвам се във влака, пускам си паричките и получавам билетчето. Това е един бърз канал за хората, които не искат да чакат на опашки. В последния момент искат да се качат на влака.
Автоматите за билети вече са монтирани на по-големите гари у нас, но ще заработят най-рано през лятото. Православният свят отбелязва сирни заговезни. На този ден искаме прошка и прощаваме на близките си. От днес започва и най-продължителният пост до Великден. Една от традициите е да се пали огън за прогонване на злите духове. Димитър Иванов ще ни покаже как го правят в Димитровградско. Митко. Добър вечер от село Бряст. Едно от местата в Димитровградско, където огльовете вече горят, а хората буквално празнуват. Ето с такива стрелички, които тук се наричат чавги. Тяхната цел е да полетят в небето. Това правят всички, които са се събрали тази вечер около огльовете. Прави се за Господ, за животните и за семейството. Традиция от 50 години, която продължава да се спазва всяка година на сирни заговезни тук. Според това колко далеч, колко високо стигне чавгата, се зари колко всъщност ще бъде хубава годината на хората в селото. Подобни ритуали има и в останалите села. Тази година малко по-скромно заради пандемията, но все пак е един от най-уважаваните, най-тачените празници, началото на поста, както казахте и вие. Да видим още за самия празник и в други краища на страната. С народни носи и богата трапеза. Така посрещат празника бабите в Добринище. Младите търсят прошка от по-възрастните хора, от свекър, свекърва, от майка, от баща. Традицията повелява на днешния ден близки роднини да се съберат покрай трапезата, за да потърсят прошка и самите те да простят на онези, които са ги наранили. А подготовката за празника започва още от ранни зори. Трапезата трябва да бъде много богата, за да бъде и годината хубава. Без капаман на този ден в Добринище вечерата не става. Трябва да има задължително ракия. С ракията се ходи на прошка. Най-старата от домакинството вързва халвата и почва да мами децата, да ги лъже. Айде бързо, бързо, бързо. Дей. А така, раде, тури в устата. Айде бързо. Заради пандемията църквата призовава да се избягва струпването на много хора на едно място. Негово светейшество, българският патриарх и Софийски митрополит Неофит в голямата си отеческа загриженост призова всички енорийски свещеници да останат по храмовете си заедно с паството си, да не се събираме тук в катедралния храм до вечера, за да можем да избегнем струпването на хора. Който има вяра, независимо от годината и от особеностите, продължава да си вярва и да си ходи на църква. Празникът е прошка. Смирение и прошка, за да влезем в 40-ницата чисти. Времената са трудни. Всички се нуждаем от прошка и се надявам днес и в следващите трудни дни да я намерим. Празникът тук ще продължи до късно. Технологията, отново да повторим за чавгите, които са едно от най-важните неща на този празник, палят се в огъня, след което се изстрелват с помощта на две пръчки в небето, колкото високо успеят да стигнат. По това се съди колко плодородна, колко хубава ще бъде годината за хората тук. Честит празник! Димитър Иванов за традициите на сирни заговезни. Благодарим. Благодарим, че бяхме заедно, а сега... Тази година се навършват 55 години от трагедията в Сгориград. Стотици губят живота си, след като се къса стена на хвостохранилище на мина във Врачанския Балкан. Спомен за това сега, по нова.